купуването и продаването на гласове е престъпление. Специалното събитие Работим в интерес на гражданите продължава. Сега искам да поканя на сцената един човек, който остава непобеден на политическия ринг, независимо от силните опоненти, срещу които ГЕРБ се изправя. Той познава всяка местна организация на партията, независимо дали от Видин, Ново село, Бойница, Кула или Грамада. Аплодисменти за заместник председателя на ГЕРБ и председател на националния предизборен щаб Цветан Цветанов! Здравейте, приятели! Обръщам се така, защото в рамките на 10 години от учредяването на политическа партия ГЕРБ с много от вас започнахме в началото, голяма част се присъединиха в последствие, но днес можем да отчетем, че сме най-добрите, тези, които знаем как да правим политика, която да стига до хората. За което ви благодаря, защото без вашата подкрепа няма да има ГЕРБ и няма да има България по този начин, който искаме да изглежда. Когато сме във Видин, няма как да не поканя да дойда тук символичният домакин, Огнян Кмета. Заповядай, Кмета. Да дойде Владо Тошев, народният представител от Видинския многомандателен избирателен район. Госпожа Цецка Цачева и вицеадмирал Пламен Манушев. Можем спокойно да се обръщаме, уважаема госпожо президент, уважаеми господин вицепрезидент. Скъпи приятели, в тази кампания ние трябва да направим всичко възможно да стигнем доколкото е възможно повече от българските избиратели. Да обясним важността от изборите, които ще се проведат на 6 ноември. Това обаче, което имаме от среща като наши политически опоненти, това са БСП Лява България и останали партии, които участват в тази надпревара. Разбира се, БСП Лява България за последните 10 години, от когато е учредена политическа партия ГЕРБ, тя винаги търпи загуби от политическа партия ГЕРБ. Ще продължава да търпи тези загуби, защото ние видяхме за краткия период от време между първи и втория кабинет на Бойко Борисов какво сътвориха, какво направиха и как загубиха и малката обществена подкрепа, която получаваха за тяхната партия. Те загубиха не заради техните искрени и достойни чинове и симпатизанти, а заради липсата на политика от ръководството на тази партия и от тези, които управляваха държавата в периода 2013-2014. Сами разбирате, че когато нямат политически аргументи, те минават или в лични нападки, или започват да правят манипулации и внушения сред обществото. Всички ние бяхме свидетели 2013 година, когато се проведоха парламентарните избори. Знаете, че от самото начало, когато знаеха, че ще загубят изборите, те започнаха да говорят за подготовка, за манипулиране, за фалшифициране на изборите. Скъпи приятели, нека никога да не забравяме Костинброд, защото Костинброд го направиха само и единствено, за да отблъснат голяма част от българските избиратели да дадат подкрепата си за ГЕРБ и това им даде възможността да направят правителство от три диаметрално противоположни партии – БСП, ДПС и Атака. Смятате ли, че те имаха някаква кауза? Смятате ли, че те имаха
политическа програма, която искат да реализират. Тяхната единствена цел беше да унищожат ГЕРБ. Но ГЕРБ е силна, защото има такива чинове като вас и такива симпатизанти като вас. И понеже днес, когато минаваме по колкото е възможно повече населени места с кандидат президентската двойка, днес бяхме в Димо, бяхме в Грамада, в Ново село и Бойница, Кула и сега сме във Видин. Скъпи приятели, това го направихме само в днешния ден. Вчера бяхме в София област. Утре ще бъдем в Монтана, Враца и съответните общини, колкото ни позволява времето. Ангажимента, който сме поели, е да направим кампания лице в лице. Кампания с нашите избиратели и с тези, които се колебаят и които знаят, че за тях по-важно е да гласуват по съвест, но за тези, които са реални и тези, които правят реални политики. Затова молбата ми към вас. Не се подавайте на манипулации и на внушения. Защото и в днешния ден всички предизборни срещи, които правят нашите политически опоненти от БСП, те говорят само за това, как изборите ще ли да бъдат манипулирани и фалшифицирани. Това е обида към всички вас, които днес сте тук в тази зала. Защото те в момента гледат какво прави политическа партия ГЕРБ и знаят, че никога не могат да направят подобни мероприятия, защото просто техните избиратели вече не гласуват за тях. Скъпи приятели, аз ви благодаря за това гостоприемство, за тази препълнена зала. Това дава допълнителна енергия на нашата кандидат президентска двойка, защото госпожа Цачева, първо, което е изключително важно за един политик, когато взема определени отговорни длъжности, да не се променя. Поста и позицията да не го променя на първо място като човек. Госпожа Цецка Цачева запази този човешки образ и тя ще го запази и след като бъде избрана за президент. Защото тя е част от всички нас. Тя е първата жена председател на българския парламент. И тя ще бъде първата жена президент на Република България, госпожа Цецка Цачева. До нея има един достоен български офицер, защото адмирал Манушев беше главнокомандващ на военноморските сили. Беше заместник началник на българската армия. 40 години от неговият съзнателен живот даде за професионалната си реализация в българската армия. След това беше заместник областен управител на Варненска област. Този човек беше оценен от структурите на политическа партия ГЕРБ. Той не е член на ГЕРБ, но той е част от политиката на политическа партия ГЕРБ. И влезе като народен представител, гражданска квота и ние се гордеем с това, че има такива достойни хора, които са част от ГЕРБ. Вице-адмирал Манушев, истински патриот, истински родолюбец, той ще бъде силната подкрепа на госпожа Цецка Цачева и когато има такъв силен тандем, повярвайте, няма кой да застане пред нас. Дори основният ни опонент, генерал Радев, не отиде в вчерашното студио в Нова телевизия, защото знае, че госпожа Цецка Цачева го превъзхожда във всяко едно отношение. Бих искал веднага да дам думата на вице-адмирал Манушев и след това да се обърне към вас и госпожа Цецка Цачева. Но когато виждаме това огромно гостоприемство, когато виждаме представители от Видинска област, скъпи приятели, искам да дам думата на кмета на Видин, защото знаем колко тежка битка водихме 2015 година. Защото на среща си имахме БСП, председателя на БСП от този район, тогавашния председател, но вие показахте сила, характер, енергия и всички искахте тази промяна да бъде и във Видин, каквато се случва във всички общини, които се управляват от ГЕРБ. Голям поклон пред вас за това, което направихме във Видин,
Защото тази победа е важна за развитието на региона. А развитието на областния град ще допринесе за развитието и на всички останали общини в областта. И с помощта на стабилното правителство на Бойко Борисов, вие ще получавате и допълнителна подкрепа, която вие се нуждаете. А правителството днес е стабилно, ще продължи да бъде стабилно и след президентските избори. И министър-председателят на България Бойко Борисов ще осигури допълнителни средства за Северозапада, защото се нуждаете от тази помощ за пътна инфраструктура, за по-добра среда за живеене, повече възможности за повече инвестиции. Давам думата на Огнян, защото съм убеден, че и той иска да изрази своята подкрепа за госпожа Цецка Цачева и вице-адмирал Мандушев. Заповядай. Благодаря ви, господин Цветанов. Уважаеми господин Цветанов, председател на предизборния щаб и заместник-председател на политическа партия ГЕРБ, уважаеми господин Тошев, народен представител, уважаеми съграждани, скъпи приятели, нека всички заедно изразим нашата категорична и силна подкрепа за кандидат-президентската двойка на политическа партия ГЕРБ. Госпожа Цецка Цачева, председател на 43-то Народно събрание, вице-адмирал Пламен Манушев, народен представител. Българският президент трябва да е обединител. Трябва да бъде даван за пример, за компетентност, за съпричастност. Трябва да работи в името на българските граждани. И аз вярвам, че този президент е госпожа Цецка Цачева. Виден държавеник и политик, председател на Народното събрание, работохолик и не на последно място, добър и сърдечен човек. А както и господин Цветанов каза, преди малко, до нея има силната подкрепа на вицер-адмирал Манушев, който е професионалист, патриот и е дал 40 години от своя живот в служба на родината в Военноморският флот. Скъпи приятели, аз знам, че българският народ ще избере бъдещият президент още на 7 ноември, отбелязвайки номер 17 в интегралната бюлетина. И бъдещият президент ще се казва Цецка Цачева. Защото българският народ е мъдър и той разпознава истинският кандидат. Аз знам, че всеки българин, в който и край на света да се намира, той винаги с гордост ще казва: това е моят президент. Използвам и предоставената възможност чрез господин Цветанов да благодаря на лидера на партията господин Бойко Борисов и министър-председател на Република България, защото както говорихме в предизборната кампания за местна власт миналата година, че трябва да изградим работеща връзка между местната власт и държавната власт, за да просперира нашият хубав край и да се превърне в истински дом за нашите деца, ние изградихме тази връзка благодарение именно на тези хора, които са зад нас. И нашата благодарност и нашата последователност
е, че трябва да подкрепяме политическа партия ГЕРБ и ние го доказахме на честните избори за кмет на кметство Капитановци, където нашият кандидат на 2 октомври получи подкрепата на над 70% от избирателите. От ваше име и от мое име искам да поема ангажимента към госпожа Цецка Цачева и към вице-адмирал Пламен Манушев, че на изборите за президент и вице-президент на 6 ноември резултатите ще бъдат подобни. В знак на нашата убеденост и поет и ангажимент ще подаря един символичен букет от 17 гербера на госпожа Цецка Цачева и да се пожелаем всички победа! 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 Уважаема госпожо Цачева, председател на Народното събрание и кандидат за президент на Република България от Политическа партия ГЕРБ. Уважаеми вице-адмирал Манушев, народен представител и кандидат за вице-президент на Република България. Уважаеми господин Цветанов, председател на предизборния щаб и заместник-председател на партията ни, уважаеми господин кмете, уважаеми господа и госпожи кметове, общински съветници, скъпи приятели, тази зала и днешните ни срещи във Видинска област ми позволяват тук пред вас и от ваше име да гарантирам пред председателя на нашия щаб, пред двигателя на нашата кампания, както винаги, така и сега, че няма да има тур втори за президентските избори, ако зависи от Видинска област, ако зависи от Видинските общини. Ние ще победим на първи тур. Доказвали сме го и пак ще го докажем. Защото тогава, когато управлява политическа партия ГЕРБ с премиер Бойко Борисов, тогава, когато ние имаме мнозинство в парламента, нещата се случват и във Видинска област, и в град Видин, и във всичките ни общини. Второ, хората, които ние номинираме и които сега аплодираме толкова топло и сърдечно, са най-добрите, които може да излъчи България, не политическа партия ГЕРБ. България за представители наши в Европа и в света. Госпожа Цачева и вице-адмирал Манушев, аз пред вас им казвам, добре сте дошли винаги, но на 6 ноември с бюлетина номер 17 вие ще получите категорична и убедителна подкрепа от видинските жители, граждани, от всички нас. Бъдете живи и здрави, Бог да пази България! А сега даваме думата на вице-адмирал Пламен Манушев. Скъпи приятели, вълнуващо е да си в град Видин. И не мога да не се вълнувам, като съм в дома на 3-ти Дински полк. Най-славния български полк. Има ли мъжко сърце, войнишко да ни трепне, като чуи Динци лобови титани? Това са дядовците на моето поколение и прадядовците на тия деца. Героичен народ, героични хора. Преди няколко месеца през май представяхме книгата «Каймак Чалан в кръстатата казарма». Най-вълнуващо представяне е обиколихме България с тази книга. И искам да ви кажа на всички вас, че днеска министърът на културата Вежди Рашидов се върне от Македония и с неговата колежка, министърът на културата на Македония, заедно са решили да се изгради паметник на загиналите 3120 български войни на връх Каймак Чалан. И Видин има принос за това с представянето и посрещането на представянето на тази книга. Повече от 1300 години има България. Никога начело държавен глава не сме имали жена. Време е да имаме жена и това ще бъде госпожа Цецка Цачева, първата жена президент на Република България. Много казват, защо госпожа Цачева? Защото в България тя е най-подготвеният човек да заеме тази длъжност. Два пъти е председател на Народното събрание, за първи път в историята на България, два пъти оглавява нашия парламент и то го оглавява блестящо. Блестящо, това го признават и управляващи, и
опозиция. Госпожа Цачева, изключителен юрист, изключителен професионалист, балансьор, умееща да потушава конфликти, да остава мостове. Какво трябва на България? Трябва единение на народа, трябва единство. Само тогава, когато сме били единни, тогава сме били силни. Преди 100 години сме воювали почти срещу целия свят, защото сме били единни. Една нация сме били истинска, която е миляла, независимо от различните пристрастия на политически партии. Но всички са мислили за България. Така че госпожа Цачева е човека, който може да обедини българите и да направи България просперираща, истинска, уважавана и мирна държава. Да живее България, номер 17 на 6-те, на 6 ноември, госпожа Цачева, президент на Република България. А сега даваме думата на достойната, знаещата, можещата, бъдещият президент на България, Цецка Цачева! Здравейте, приятели! Здравейте, победители! Ние с вицеадмирал Манушев получихме доверието на най-голямата, истински народната партия, която направи толкова много не само за членовете и симпатизантите си, а за всички граждани, защото и до момента ние сме работили в интерес на гражданите. Но днес в тази кампания ние имаме нужда да се докоснем до сърцето и душите на възможно най-голям български брой граждани, защото искаме наистина с срещите, които провеждаме очи в очи, да стигнат до хората на България нашите послания. Ние с вицеадмирал Манушев тръгваме от българския парламент с научените уроци, с опита, който имаме като политици. Мили приятели, когато и от останалите парламентарни групи, в това число и от нашите опоненти, признаят, че си човек балансьор, че търсиш диалога, че правиш така парламента да работи при 8 парламентарни групи, в които има близо 40 партии, няма как опонентите с опорни точки да отпишат това мое качество и на адмирал Манушев. Но, скъпи приятели, ние се обръщаме към вас, за да получим доверието на българските граждани, които живеем тук в границите на държавата, но и на всички наши сънародници, които се възползваха от европейските ценности, за които ние се борихме, а именно свободно движение на хора, всеки да може да намери място за препитание там, където може да реализира своите познания. И тук, във вашия край, в срещите днес, аз научих, че има много семейства, чието близки работят зад граница. Трябва да направим така, че да създадем условие нашите сънародници да се върнат тук. Децата ни, които се учат извън България, също с опита и знанията, които имат, един ден да се върнат тук и да дадат онова, което са научили на своята родина. Затова моя основна кауза ще бъде единството на българската нация. Защото България има нужда от стабилност, нацията има нужда от единство, обществото ни от справедливост, от върховенство на закона, от работещ, независим, справедлив български съд. Ще се раздадем до край в тази кампания и тогава, когато получим доверието на българските граждани, ще го връщаме всеки ден, продължение на 5 години от нашият мандат. Благодаря ви, приятели, че сте тук тази вечер, че създавате тази невероятна атмосфера. Тя ни зарежда. Ние ще направим всичко възможно, за да защитим вашето доверие. Благодаря ви. Скъпи приятели, тази среща е знакова за нас от гледна точка на гостоприемството, което направихте. Ще ви помоля, нека да развеем знаменцата. Ще застанем тук с госпожа Цачева,
вице-адмирал Манушев, за да направим една хубава фамилна снимка, която след това ще може да видите и в социалните мрежи. Купуването и продаването на гласове е престъпление.